Здравейте хора, намираме се тук при нашите приятели Спорт Депо и Absolute Team Sports, където ни поканиха по един страхотен повод. Този път не ни поканиха, този път ме поканиха само мен, без нашия приятел Христо Тричков. Нормално, все пак хората искат някаква визия, някакъв вид да има, нали? Така че по повод черен петък сме тук, да видим какви намаления, какви промоции можем да се възползваме. Защо снимаш без мене? Какво правиш тук, бе? Защо снимаш без мене? Какво прави тук? Ти какво правиш тук? Ми снимам тук реклама на черния петък. Да, аз дойдох аз да снимам реклама. Защо ти си тук? Тебе кой ти извика, бе? Няма значение кой ме е извикал. Ти виж как си дошъл, ти си станал преди 3 минути, бе, приятел. Виж, ти си с пижамата дошъл. Ами да, и дойдох сега си взема някакви неща и ти стоиш тук и си вършиш работа сам. Не бяхме ли екип, а? Ама екип сме, ама тук това трябваше да се го свърши някой симпатяга. Майко мила. Майко мила. Ето се, то се е видяло, че пак ще сме двамата. Моля те, покрий се, ще ми разлиш прическата. Видяло се, че пак сме двамата. Неволята пак ни събра. Не, аз ще говоря с продуцента след това нещо, да знаеш. Продуцента пътува някъде в топлите страни, ще си дойде на пролет. И това е така, да. Видямо новата кола, между другото. Яхма. Добре, след като ми развали плановете, какво искаш сега да направим? Абе ти какво правиш? Ти верно, че имаш нужда да си смениш гардероба, като те гледам? Ами да, и затова дойдох тук, защото знам за офертите на черния петък, които са пуснали в момента от Спорт Депо. Ела с мен, приятелю. Виж тези неща. Дай си ми ти, защото съм си ги харесал. Пусни ги. Може ли плакачето? Много благодаря, много мило от ваша страна. Ето го постера, който трябва да го лепнем. Сега ще го залепим след малко на вратата. Чакай, така е още по-красив. Ица, виждаш ли? За постера говоря, бе. Давай, идвай. Няма, не се притеснявай. Идвай, ние сме били тук. Аз наистина не знам откъде идва това нахалство. Значи превърнахте в човек, направихте известен и ти... Как ти да? Няма значение. Трябва да го залепим на вратата. Аре, добре. Ама преди това да кажем. Черен петък започва утре, 14 ноември. Намаление от 20 до 50% буквално на всичко. Ти нали тук си бил с Клададжия? Бях, да. Взех си днеска и трудовата книжка да ми въведат данните от тогава, че... Кажи честно, подрамал ли си тук подрамал ли си вътре? Не, но гледах Шрек. Иначе нямате първи път тук да спиш, така че мога да останем, защото утре ще бъде страшно. Ти може да си представиш, че на всичко 20 до 50%. 50% горе-долу около половината, нали? Мисля, че е така, да. Мисля, че е така. Между другото, знаеш ли, че според Мария има разлика между 500 мл и половин литър? Тази купичка, всъщност, ако изпиеш вода с нея, се носи изял половин кило ягоди, защото е 10 пъти по-леки са. Чак половин кило, не, ама 500 грама, да кажем. 500 грама и половин кило се равняват едно на друго. Да, точно. Еми горе-долу така е ситуацията и тук. Сега как ти ще смята еврото, като влезе? Не знам. Мале... Оператор Чито, чакай малко. Чакай, не, това трябва да го лепнем. Ама не знам, отвънка ли го лепиме или отвътре? Отвънка го лепиме, нали? Отвънка. Между другото, дай, преди да си купил, остави ги там на пейката. Да не се разпищи? Ще се разпищи. Предполагам, няма ти за първи път. Аз съм ги махнал аз съм ги слагал тия аларми, аз знам как да ги махам, не се представя. Ако си ги слагал, значи мога тук да няма аларми, да знаеш. Да. Реално поглед, ако си достатъчно кадърни, може и 100% намаление да получиш на черен пет. Ела, фани сега това. Фащам. Ето, видяхме, че на работа не ставаш. Чакай. Оп. Дай сега. Като Кейто Титаник си. Това стана доста романтично. Няма да те лъжа, харесва ми така, колега. Нали? Хубаво е да си имаме интимни отношения от време на време. Чакай, аз мисля, че говориш за плаката, мен не ми хареса. Защо? Не хареса как сложихме плаката. Това с ръката беше за майтап, ама то майтап, нали знаеш? Да. Майтап и накрая се бъдеше. Мисля, добре се справихме. Да? Има известна асиметрия с другия плакат в интерес на истината. Ако беше... Нека да нарушиме повече. Вижте какво пише тук. Нашите приятели могат да дойдат и да се възползват от черен петък в... От 20 до 50%. И не само Absolute Team Sport, Спорт Депо въжи това. И Спорт Депо. Какво освен да поразгледаме какво... Айде да видим, аз си набележиме неща. Айде. Аз верно ще взема нещо. Между другото, още от влизането и вече... Ти си не бояджия, ти имаш на половината отбори в света. Не е въпрос на бояджия, е въпрос на футболен фандъм. И освен това, въпреки че нещо да замисля, не знам дали искам да се асоциирам. Много е хубаво и всичко, нали, прекрасно е това цялото комплектче, заедно с самбичките, адидаските, но не искам да се асоциирам с лузери в момента. Да, в момента не има много добро положението. Да. Май мириш на треньорска смяна. Мириш на треньорска смяна, да. Може ако аз си взема екипа и се облека, да ме вземат мене за треньор.
Това не може да се случи в най-смелите ти мечти. Не знам. Аз съм победил с 7-1 над... Я чакай малко само, че телефона не знам къде ми е. В мен е тия телефон. Така ли? Какво прави в тебе? Не знам. Какво ми прави телефона в тебе? Какво? Телефона ми го няма, телефона ми е в тебе. Трябва да държа нещата под контрол, както и да е. Добре, със сигурност това е от нещата, които ще чакам с нетърпение да дойде намалението, ще взема такъв фанцук. Между другото, много ме кефи тенденцията и тренда отборите да имат екипировка различна от оригиналните цветове. Както сега, примерно, Ливърпул червено, Боруся Дортмунд да имат нещо синьо, да имат нещо зелено. Разбираш, и много ми хареса тази тенденция. Не, въпреки че това зелено реално е класическо за Ливърпул. Те още от време Луно. Да не прекаляваме. Къде часовника? Как ти? Какво ми прави часовника на ръката тия? Не знам. Ти си безобразен. Копърфилд, ти ли си, бе? Не знам какво се случи тук. Чак. Не знам как стана това. Вие още си са по боксерки, че не знам какво си направил. Добре, ела да разгледаме нататък, дай да видим какво става. Добре. Между другото, мен екипи на Левски в момента не ми трябват, но бутонки ми трябват, защото съм обещал на хората. Бутонки ти трябват? Да, съм обещал на хората, че освен като треньор ще би и като футболяга. Което разбира се няма да е много трудно. Дали има този модел, само че за изкуствено, защото доста ме. Въпреки че това доста. Това е най-доброто, което може да има. Мундиал тим. Това е най-доброто на пазара. Нещо като нашето предаване. Добре. Ето. Гледате ли ни? Предаването. Да. Как излага? Не може да познавам хората от вас, не може да познавам ги. Добре. Гледам заради колегите. Гледам заради колегите, а сега вече... Чакам автограф даже от вас. Дали, бе? Чакай от мене... Ти не седиш, вземи телефона, вземи часовника, ти до мен седиш, бе. В принцип, както снимаме заедно, съм доста обсебен от тебе. Микрофони не си мисля нещо, GPS не знам, да не комуникираш с жена ми, бе. Не. Само по този повод, аз по друго няма да разбера да комуникираш с нея. Не. Как ти да ще замълча? Хубаво. Ще чакаме да стане 14 ноември, за да можем да се възползваме тук от... Да, за футболните неща със сигурност. Добре, айде да видим, дай да измислим как да их чакаме. Аз прав няма да седа и седнал няма да седа. Мисля да си отнесе тази печица тук и да си направя едно легалце направо. Ето е така, ще ме събере ли? Аз съм малко... Ти ги враг да ядеш да накапеш. Къде ми са гощейките? Кажи да ти помогна. Така, това мога да си го използвам по други... Да, знам. Начин. Знам. И само да ми намери нещо, което да се завия. Дерби стар Бундеслига. Бундеслигата елита те стая. Между това тази от Евро 2008 ми една от любимите. Тук прежи ми на калинка, не е моето много. Не, ти нямаш вкус. Фернандо Торес, какво ги правиш с тази топка? Аз тук се чувствам доста комфортно и смятам тук да посрещна големия ден. Вариант е. Даже мисля да си поръчаме някаква пица. Имаме ли спонсорство с някоя пицария? Още не. Ако имате желание, свържете се. Ма на мен нещо не ми е тук такова. Мисля, аз все пак да си отида на онова местенце. Добре. Пейките. Нещо не се чувствам, аз съм прост работник, не мога да стоя в конферентна зала. Момчета, какво правите тук? Той ляга да спи. Как ще спите тук? Мене само притеснява, че спряхте климатика. Ще може ли да го пусна? Да, и светлината леко да И ако може светлината да малко да е такова, защото това наистина ли не може? Не може, как ще спите в магазина? И се чак толкова известен не си, братле. Си за централата. Няма повярвате, че точно преди с баща ми гледах на централата. Да, бе. Да, бе, няма. Кое? Последния? Влади Варгала. Да, бе. Много добър епизод. Да, Въргалчето, факт. А сега ще гледаш още по-як. Много мили и любезни хора. Да, само не ми даваха да спя, което не знам, не мога да си го обясня. Как спиш в магазина? Стига, моля се. Добре, айде ще отида, пак ще трябва да пътувам до младост. Не си бездомник. Не си бездомник, какво ти казвам да спиш по пейките сега? Не знаеш как живея. Да баш, че ако нещо няма да се изкупи, това ще е едно арсенал в нещата. Не знам, ще видим. Може после да попитаме кое е най-купуваното нещо на черния петък, кой отбор. А тя на Сити са на промоция още преди черния петък. Те на черния петък ще ги дадат без пари. Ето тук отвънка. Някой на Сити, иска ли на Сити без пари? Нещо да искаш да ти напиша? Само подписта ми. Добре. Заповядай. Къде да дръсна с това? Моя е много грозен, между другото. За мен е красив. Моя е изключително грозен.
Много благодаря. Аз благодаря. От 14 до 30 ноември да дойдат в Спорт Депо, Абсолют Тим Спорт, да се възползват от черния петък. Black Friday. 20 до 50% на всичко.